тарикати за оригинални бизнесмени, които ги мрази под краката им да лази. Ленго Родат, Оваско, Авела и Парес Чиела, Пенел Ланге, Сандо Гиля, Текела в Мечавенца. Оригинални поздрави са двамата братя Георги и Наси от Долна Баня. Хората с парите, с най-ярките коли, Георги и Наси. Двама братя, фамилия Стойлови, Георги и Наси. Двама братя, фамилия Стойлови. Двама братя тарикати за оригинални бизнесмени, които ти мрази под краката и да лази. Ленко Родат, Оваско, Авела и Парес Чиела, Пенел Магике, Сандо Гиля в Манге, Текела в Мечавенца. А че ме авилом амала, ме амала, ето и пала. От Георги зда, Оласи тарикатя, Будбаре от Георги и Наси от Долна Баня. Будбаре тарикатия и силе,